че аз съм Criminal 123. Ще да направя една томбола. Сега ще ви покажа. Да, е то. 4 фул сета, 4 фул меча, дето 2 са с кнопбак и 2 без. 4 също фул брадвички. Ета не е фул, но... Чакайте. То спок той не ми ги даде. Не, благодаря на него. Къде изчезна? Той ми даде от неговите легове. Тъкмо да не си хаба моите. Ко направих аз. Това не ме е хома, просто тук ги оставям, някой да ни вземе от моя хом да ги вземе. И 10 крип егове, също и 32 легендарки от него. Ко направи това? И глава на Пламен. Пламен смайл. И даде аз и 3 Блез панера. Дай той сега в момента ги служи, аз не очаквах, че той ще го направи. Добре. Значи трябва, нали, запис терен ник. И ако искате и Skype поставете, да може ако нещо не ме намеря в лигата, аз пък лигата колко Майнкрафта, защото много не играя. Ако не ме намеря, да мога да ви пиша в Skype. И в момента имам, мисля, че 59 сабскрайбъра на 100 сабскрайбъра ще я тегля. Надявам се да ви харесва томата. Това беше от мен. Чао!